Българската национална телевизия и канал Франс Интернационал представят документалния филм Мит и загадка. Джокондата. Режисьор Жан-Клод Бренгие. Коя картина искате да видите? Джокондата, разбира се. Да ви помогнем ли? Не ми е удобно. Всички искат да я видят. Мона Лиза, разбира се. Дойдохме специално за нея. Мона Лиза. Мона Лиза. Така е всеки ден. На опашка се редят хора, дошли от всички краища на Франция и на света, за да я видят, да й се любуват, да се уверят, че тя наистина съществува. Защото, колкото и да е парадоксално, за най-известната картина в света се знаят твърде малко неща. За нея разказват какво ли не, сигурно защото всъщност знае много малко. Разпространяват се абсолютни измислици, невероятни фантасмагории. Ето какво знаем със сигурност. През 1517 година Леонардо да Винчи, художник, архитект, математик и инженер, решава да напусне Флоренция. Покровителят му Джулиано де Медичи е мъртъв. Кралят на Франция, който е приятел на художника, го вика при себе си. И ето, че 60-годишният Леонардо прекосява Алпите на гърба на муле и носи три картини, с които никога не се разделя. Богородица, Младенеца и Света Ана, Свети Йоан Кръстител и Джокондата. След 3-месечно пътуване той най-сетне пристига в Амбоас, където Франсуа I го настанява в малкия замък Клу. Леонардо прекарва тук последните години от живота си, почитан и посещаван от много хора, като продължава да рисува със здравата си ръка. Кралят полага особени грижи за стария си приятел. Той обича да слуша разсъжденията му на различни теми. Според легендата, Леонардо да Винчи умира в ръцете на Франсуа I, който придържа с длани главата му. Леонардо умира, но творбите му го надживяват. Джокондата преминава в ръцете на Франсуа I. Дали е била подарена или продадена, не знаем. Но във всеки случай не е била открадната. Веднъж пътувах по Сена с туристическо корабче. Когато минавахме край Лувъра, италианският екскурзовод посочи на туристите двореца на френските крале, после музея и каза, че там се намира Джокондата, която била открадната от французите. На мен това никак не ми хареса, защото наистина може да се каже, че някои произведения на изкуството са били изнесени от Италия при обстоятелства, които на времето са били по-малко осъдителни, отколкото днес, въпреки че може да се спори по този въпрос. Не такъв е случаят с Джокондата, която винаги е била част от националната ни колекция. От този момент Джокондата е на почет в интимния свят на кралските кабинети. В Фонтенбло, Версай и Тюйлери. Посетителите идват специално, за да видят шедьовъра. Разбира се, ние не знаем какви са били реакциите им, но нека се позабавляваме, като се опитаме да си ги представим. Коментарите са били най-различни, често противоположни, защото такава е била самата съдба на картината. Още от средата на 16 век са се появили първите копия, дело на художници, вдъхновени от неподражаемото изкуство на Леонардо да Винчи. Познати са най-малко 50 копия от 17 и 18 век, като оригиналът е бил, разбира се, в Тюйлери, близо до Наполеон, в спалнята на Жозефина. През 1804 година Джокондата вече е в Лувъра, новият великолепен музей, тържествено открит под името Музей Наполеон. Почит към триумфиращия завоевател. Успехът е светкавичен. Народът обсажда прекрасния дворец, за да разгледа чудесата, които той крие в залите си. Това е началото на бъдещата неповяхваща слава на най-красивия музей в света, който след това е преустройван и разкрасяван многократно. Новата идея на революцията и на републиката е това да бъде музей на нацията. Това е оригинална идея, тя и днес продължава да е актуална. Много бях впечатлен, когато отворихе новите зали на Лувъра през 93-та и 94-та година. Тогава целият музей можеше да бъде разгледан безплатно.
Пред сградата се бе събрала невероятна тълпа. Това бяха хора, които никога не бяха стъпвали в музей. Много от тях казваха: един полезен разход веднъж и нашите данъци да послужат за нещо хубаво. Хората наистина имат чувството, че притежават огромно национално наследство, а в него Джокондата е като перла в короната. 1830 година. Романтизмът е в разгара си. С характерното за него страстно прехласване по миналото. Той открива в Джокондата едно загадъчно лице, което идеално подхожда на тързанията му. Появяват се трескави писания, вдъхновени от лицето на непознатата жена. Писателите споделят дори, направо изливат чувствата си. Който веднъж види тази картина, никога няма да я забрави, заявява Жорж Санд. Ето го и Мишле. Това платно ме привлича, то ме зове, обсебва ме и ме поглъща. Аз се устремявам към него против волята си, като птичка, привлечена от змията. Страстите се развихрят. Готие, не ви ли прилича тя на Изида от някоя тайна религия, която повдига леко вуала си, за да убие непредпазливия? Поразен от гледката, той рухва в нозете й и умира. Думите на Валтер Патер оказват силно влияние върху възприятията на няколко поколения. Тя е по-стара и от скалите около нея, тя е като вампир, умирала е безброй пъти и познава тайните на отвъдното. Гмуркала се в дълбоките морета и все още е обгърната от бледото им сияние. Душата й е отлетяла, отнасяйки със себе си всичките й тързания. С една дума, загадката в погледа и усмивката на Джокондата разпалва романтична треска, в която жената заема първостепенно място под най-различни образи. Тя е развратна, смирена или царствена. А понякога е недостъпен ангел, зърнат за миг, може би в някой предишен живот. Наистина се сблъскваме с нещо необичайно, с нещо уникално в историята на живописта. Тази картина се е превърнала... Тя притежава невероятно излъчване. Именно тук, в сърцето на романтизма, се ражда митът. Пламъците се извисяват и вече никога няма да угаснат. Графиката си я присвоява. Литографията разпространява образа й. А скоро фотографията ще я размножи до безкрай. Дали е жената на Франческо дел Джокондо, или е Изабела Десте, или може би Мона Лиза? Както виждате, все още не знаем коя е. Защо тогава я наричат Джоконда? Наричат я Джоконда, защото така се е наричали още през Ренесанса, но истината е, че не знаем коя е тя. Всеки се пита каква е тайната на картината. Ако, разбира се, приемем, че има някаква тайна. Но да се върнем към изворите. 40 години след създаването на картината, Вазари, художник и любител на изкуството, хвали творбата на Леонардо, без да я е виждал. Той поставя началото на мита за нея. Вазари пише, че Леонардо я е рисувал 4 години, т.е. тя не е била създадена за 4 месеца. На времето не са рисували както днес, не е било достатъчно модела да позира 2 часа, за да бъде нарисуван портрет. Вазари обяснява по-нататък. Докато работел, Леонардо обичал да слуша музика, карал шутовете да го забавляват и размиват, за да избегне меланхоличното настроение, което художниците често придавали на портретите. От единия до другия край на Европа, от фламандците до италианците, художниците или се влияели един от друг, или се отричали. Рафаел естествено се вдъхновявал от Леонардо. Тази картина увенчава творческите търсения, белязали целия 15 век. Тя олицетворява духа на хуманизма от Ренесанса с реалистичното изобразяване на лицето. Имало ли е истински модел? Имало е модел и той е нарисуван реалистично. Веднъж дори получих писмо от японски специалист по холестерола. Той твърдеше, че малката точица на лицето на Джокондата е белег за повишен холестерол. Това е в кръга на шегата, но твърдението на японеца доказва, че портретът не е идеализиран образ. Това е една красива жена, нарисувана реалистично. Тя е тук пред нас. Виждаме ръцете, тя ни гледа.
Лицето има конкретно изражение. Някой смята, че е загадъчно, но така или иначе той изразява нещо. Тя позира малко сковано, но по това време повечето жени са позирали така. Малко сковано. Леко превзето. Усеща се някаква резервираност. Известна дистанция. Тя се усмихва. Но дали това е усмивка? И ако е така, то тогава какво означава? Да Винчи отговаря като художник, а не като психолог. От време на време дясното ъгълче на устните се затваря с рязко движение, а лявото се разтваря в тайнствена усмивка. Трябва да повярваме на Вазари. Според него това е Лиза Герардини, жената, за която се е оженил Франческо дел Джокондо. Тя се е наричала Джоконда, тъй като... Какво означава Джоконда? Щастлива, спокойна. Мисля, че тази усмивка е... Тя не е случайна. Леонардо е искал изражението на лицето да съответства на името. Много портретисти са го правили. По това време в живописта и най-вече в портретите е имало игра, закачка. Затова мисля, че човек като Леонардо не би пропуснал случая да нарисува жената усмихната. Да, нали? Името й означава щастлива. Самото то криело в себе си предчувствие за щастие. Той се е възползвал от този символ, за да направи нещо повече от портрет. В Джокондата Леонардо пресъздава по-скоро усещането за щастие. Той изобразява представата за безметежност, за щастие и усмивка. Впечатлението за загадъчност на усмивката се дължи на усещането, че тя всеки миг ще изгасне. Усмивката сякаш е застинала във времето. Това е по-скоро намек, представа за усмивка. Вечност. Да, тя е извън времето. То няма власт над нея. Вероятно, това е едно от обясненията за успеха й. Излишно е да се опитваме да обясним усмивката на Джокондата. Излишно ли е? Не виждам защо трябва да го правим. Тя просто съществува. Не бива да търсим нещо друго, освен човешко изражение на спокойствие и хармония. Ръцете също означават много. Те сякаш са част от усмивката, от излъчването. Изразът на лицето, тялото на жената внушават усмивка и радост от живота. Тя се чувства прекрасно. Винаги съм мислил, че това е усмивка на бременна жена. Тя, разбира се, е щастлива от предстоящото събитие, но е малко неспокойна, като в същото време осъзнава, че раждането е най-голямото чудо. Да носиш в утробата си едно същество и да му дадеш живот е невероятно преживяване. Ако това тълкуване е вярно, то би могло поне отчасти да обясни необикновената слава на картината. Ако е така, то всички жени и мъже ще се почувстват съпричастни с олицетворяваната от Джокондата радост. Имам чувството, че ръцете и сякаш закрилят дете или го очакват. За мен това е майчинство. Или осъществено, или очаквано майчинство. От цялата фигура се излъчва себеотрицание на жена, която осъзнава, че вече е озряла, за да изпълни върховното си призвание на земята. Може би именно това е прозрял и самият Леонардо. Този най-красив, най-доблестен и най-естествен образ на женствеността. Защото има ли нещо по-естествено от тази картина? Когато преминаваме пред нея, тя сякаш не следи с поглед. Именно в това се проявява геният на Леонардо. Винаги казват, че ни гледа и че дори ни проследява с поглед. Това не е истина. Или по-точно не съвсем. В тази картина Леонардо демонстрира цялото си майсторство. Благодарение на познанията си в областта на оптиката, той насочва погледа точно там, където е пожелал, с точност до милиметър. От една страна, ние не напускаме зрителното поле на жената пред нас, и в същото време, нейното внимание е насочено другаде, някъде отвъд, вдясно, зад нас. Тя забелязва нещо или някого, но той остава невидим за нас. Така ние ставаме част от картината, против волята си. Казват, че тя ни гледа право в очите. Може би е така.
Във всеки случай, няма съмнение, че ни гледа. Тоест? Това е диалог. Няма съмнение. Диалогът предполага време. Време или живот? Да, по-скоро живот. Нещо живо. Времето в тази картина е времето на погледа. Именно това ни привлича в нея. Тази игра на огледала с нас. Не зрителна измама, по-скоро нещо много сложно. Тя може би гледа в нас, но вижда зад нас. Тя ни гледа и може би вижда нещо в миналото ни. Спомням си как преди доста време стоях се на приятелка пред Джокондата и тя каза: тази жена вижда детето в теб. Гледа така, както една майка гледа детето си. Тя вижда нещо съвсем конкретно, определен миг от детството. Вижда първите стъпки на детето си, вижда как то вече ходи. Какво чудо! Но то се отдалечава от мен. Колко тъжно! По това време пейзажът е рядкост в живописта. Тук обаче той е необходим, защото е неотменима част от композицията. Ролята му е не по-малко важна от ролята на фигурата пред него. Далечният фантастичен пейзаж създава усещане за нереалност и вечност. Той обгръща портрета като ореол. Невъзможно е. И все пак невъзможното се е случило. Предизвиквайки огромен скандал, прераснал в държавен въпрос. Отначало всички са стъписани, но скоро започват да се шегуват. Хумористите и карикатуристите не пропускат случая да развихрят въображението си. Видя ли Джокондата? За нея вече се пеят песни. Сякаш, за да омаловажат случилото се, някои започват да се питат дали откраднатата картина е истинската. Уви, да, истинската е. Полицията се развихря, но разследването тъпче на едно място. През 1913 година, т.е. две години по-късно, картината е открита случайно в малък хотел във Флоренция, под леглото на някакъв бояджия, взел решение да я върне на родината й. Нека си представим гледката. Стая, посещавана редовно от близки и роднини, които месеци наред не подозират нищо. Триумф. Но и скрита тъга. Джокондата трябва да потегли обратно за Франция. Сбогуването е дълго. Разнасят картината из цяла Италия. Показват я в Милано, Генуа, Рим и, разбира се, във Флоренция, родното й място. Джокондата е колкото моя, толкова и ваше. Вярно е, че не мога да я гледам непрекъснато като вас, парижаните. Виждам я от време на време. Но дори да не я виждам, тя си остава част от генетичното ми наследство. Тя е неотменима част от мен като италианец, като флорентинец и европеец. Ще ви дам един пример, който може да ви се стори патетичен. Ако майка ми живее далеч от мен, ще ми е мъчно, че не я виждам често, но това няма да ми пречи да я чувствам близка, защото тя е част от мен. Така е и с Джокондата. Тя е неразривно свързана с личността и с културата ми. Ето я най-сетне отново в Париж. Церемониално посрещане. Целият град ликува, хората се поздравяват взаимно, прегръщат се, стискат ръцете на непознати. Картината отново е затворена в нейния дворец. Кошмарът приключва.
Кражбата на Джокондата е била нечувано събитие. По онова време, кражби на картини от музей са били рядкост. Подобни неща са се случвали по-късно, но никога не е изчезвала толкова скъпа картина. 1939 година. Франция е окупирана. Колекцията на Лувъра спешно е изнесена. Ето я и нашата Джоконда в специален съндък с три червени точки. След дълго пътуване тя се озовава в сърцето на Керси, в замъка Монтал, където ще остане до края на войната. Отново под легло, този път това на уредника, който я придружава. 1945 година, завръщане в Лувъра след 7 годишно отсъствие. 1956 година, хвърленият от някакъв луд камък щупва стъклото и леко наранява Джокондата. Повиканите специалисти се грижат за пострадалата не по-малко всеотдайно, отколкото ако тя бе отплати кръв. Диагнозата е дръскотина върху десния лакът с размер на 1 квадратен сантиметр. 2-3 дървени трещици са се отчупили от повърхността. Намесва се уредникът, господин Голина. Умението му прави чудеса. Всичко е наред. Нашата звезда може да се завърне при публиката. Ролята ни тук в музея е да я пазим. Тази картина е обект на изключително внимание, не само заради качествата си, а защото сме сигурни, че ако нещо и се случи, за това ще се говори целия свят. Картината вече е защитена от бронирано стъкло. Тази предпазна мярка засилва още повече популярността й. Вече е издигната в ранг на посланик. 1963 година. Джокондата е пренесена в Хавър в стоманена, огнеопорна и водоустойчива каса под зоркия поглед на господин Муело. Така тя прекосява Атлантическия океан. Януари 1963 година. Параходът Франс пристига в Ню Йорк. Малро разказва. Това е историческо събитие. Никога досега един президент на Съединените щати не е получавал взаем произведение на изкуството, а в случая става дума за най-красивата картина в света. Изложбата е открита във Вашингтонската галерия в присъствието на семействата Кенеди и Малро. Това е истински триумф. Между 10 и 12 хиляди души на ден преминават пред картината, като всеки посетител разполага с точно премерен кратък миг за среща с прочутата усмивка. 1974 година. На Джокондата вече и харесва да пътешества по широкия свят. Този път целта е Япония. Постарах се пътуването да премине при най-добри условия. Казвах си, няма как, трябва да пътува, защото тук се намесва аргумент от висшата политика. Но поне нека направим така, че... Кой взе решението? Президентът Помпиду, лично той, през 73-та или 74-та година решението вече беше взето и не можеше да се оспорва. Казаха ни, вземете предпазни мерки. Проверихме дали все пак не може да пътува с кораб, за да избегнем рисковете, защото ако е с самолет, той може да падне. Казах им, че нямам нищо против. Аз ще съм плътно до нея в самолета, но ако той падне, няма да мога да я спася. Пътуването завършва успешно. Незабравим ще остане споменът за цял един народ, дошъл да се възхити на Джокондата в Националния музей Уено в Токио. Предишният рекорд е подобрен. 1,5 милиона посетители за 2 месеца. Те имат шанса да съзърцават уникалното творение. След като картината бе показана в Япония, руснаците заявиха: «Внимание, прелитате над съветското въздушно пространство, тя трябва да касне в Москва». Бяхме принудени да приемем ултиматума. За мен това беше вълнуващо преживяване, защото хилядите японци, които дефилираха пред Джокондата, биха могли да я видят и в Париж. Знаете, че по това време вече много хора, сред тях и голям брой японци, пътуваха по света. Но не и руснаците. Видях възрастни дами, които плачеха, сълзи се стичаха по лицата им от вълнение, че стоят пред истинската картина, че не сънуват. Те съзнаваха, че това е единствената възможност да видят известната картина. За тях тя бе символ на красотата, на нещо недостъпно до този момент, символ на западния свят. Това изкуство, неподвластно на словото, е изключително демократично. Нима има нещо по-мълчаливо и безпристрастно от една палитра. Леонардо е бил убеден, че картината му ще се превърне в мит, в нещо непреходно.
Ето какво е написал той, какво е дръзнал да напише. Създадох нещо наистина божествено. Известността й се дължи и на... и на факта, че много художници са успели да я оценят. Те са усетили, че в нея има нещо необикновено. Тази картина се е превърнала в модел за подражание за тях. Това обяснява необикновения и успех. Времената се менят. За Фернан Леже, Джокондата е непозначима от връзка ключове. Изложба в Шоле. Ноември 2001 година. Вдъхновени от иконата, някои художници създават поредица от нейни футуристични версии. Погледнете, отдалечим ли се от нея и... Виж, усмихва ми се. Мисля, че я познавам още от дете. В детската градина ми казаха, че Джокондата била шедьовър. Показаха ми нейна репродукция. За мен тя беше възрастна, грозновата лелка. А те твърдяха, че била шедьовър. Това много ме озадачи. Не можех да разбера какво искаха да кажат. Днес аз се забавлявам с нея. Тя е моята муза. Отнасям се към нея с дълбоко уважение и с не по-малко дълбоко неуважение. Така или иначе аз я обожавам, защото за мен тя е магьосница. Посветих се на образа и преди 12 години и днес вече осъзнавам колко много ми е дала. За носа да, но за ухото до сега не знаехме абсолютно нищо. Забавно ми беше да се опитам да измисля ухо. Да си представя как изглеждала, дали наистина е съществувала. В годините около Първата световна война много художници се опитват да отрекат всичко създадено преди тях. Цялото изкуство, хармонията, вмирисаните на нафталин анахронизми. Джокондата е сред първите жертви на тази стихия. Картината на Дюшан е опит за оскверняване на свещената и почти обожествена Джоконда. Игра, ирония, светотатство. Някои ще стигнат до там,